Така, това е поредния сом. Снимем парашута. Two catfish. How many? Така, само ще помоля да покажете столчето, на което се седи, защото това е важно. Мехурите, чай да ги снимаме. Добре, и парашута добре се завъртя. Голям ли е, бе? Да, 15. Ето си дънен сом. Как го изтървиш? One, big one. Дай, че още ще хващаме. Two. Колко? Two catfish. One. Big one. Покажете го. Внимай само колко слус има. Чай. Чай да снимам сонара, какво прави. Гледай. Накадрено и добре. Извини, че за задъхнането. Тъй. Сам ли ще го забиваш? Ма трябва да го оставя този телефон или ти ще го дръшаш? Да не вземем да фръкне в водата. Сам ще плюнк. Внимай с парашута. Ето го, пускаме хури. Глътнал е. Внимай с лодката. Ай, поиграй с малко да се измори хубаво. Парашута отишъл тук. Нищо, тя ще го дръпна. Ето го. Нищо не се вижда. Долу, брат. Има долу, какво да направим, човек? Той е костура, знаеш къде е, бе? Във въжето на кофата. Виж. Нищо не е станало, какво стана? Как да не е станало? Сега ще покажа какво стана. Бягай откъде се. Чакай. Дръжай го. Нищо не е станало, спокоен само. Искам да си много хладнокръвен тук в този случай. Я покажи колко си хладнокръвен. Оправи ли се парашута? Долу горе. Ма хубаво трябва да го умори си. Ето го е. Още... Значи имаме тук... Значи може да се отвориш устата. Тогава защо се правиш? Още трябва да го мърси. Айде да го... чай. Приготви сега. Оно и нещо, дет ни го подарил, не е човек от... Още знаем какво направим миналото лято. Той ми го подаря. Там ли е подаръка? Да, ето го, готов е. Чакай се. Ма как? Взем да им фръкне телефона, човек. Дай телефона. Да вземеш да го пуснеш. Дигни го малко нагоре. Внимателно отстраниш. Няма мърдане вече. Винаги тук трябва да ги учим, човек, да знаеш. Чакай сега, стой така. Аз ще отпусна. Отпускай, той няма да отиде вече. Внимай, дай над лодката всичкото. Така. Ножа къде е, бе? Не, снимай да го дигна целия. Чакай. Добре. Така. Ай, сега толкова. Че уловото влезе надолу. Оп, пардон. Да. Защото ядах. Спираме го. Чай, колко риба? Two catfish. Който и тук